Няма да повярваш, че съм на 42, ако ме видиш какви шпагати правя. Все по-трудно ми е да поддържам тази мобилност след 40, но имам тайна, която сега ще ти споделя. Това е Колаген Glow, който е навсякъде с мен. Разтворим колаген, който обаче има и още висококачествени съставки, които подпомагат моето здраве и красота. Освен хидролизиран колаген пептан, съдържа и биотин, хилурон, витамин С и дори живи пробиотици и вече няма нужда да купувам 100 неща от аптеката, за да съм здрава и красива. Моят любим вкус е ягода и всеки ден започвам деня си точно с него. Взех си още една опаковка с вкусна малина, за да ползвам и отстъпка за количества и безплатна доставка. За разлика от други подобни продукти на пазара, този се разтваря супер лесно, а вкусът му е просто уникален. Подходящ е за диабетици и за хора на диета, без изкуствени отцветители и без добавена захар е. Какво повече може да иска човек от един колаген? Ако и ти искаш гъвкави стави, красива кожа и здрава коса, Колаген Glow е точно за теб. Линкът за поръчка е под видеото.